Кой човече? Ти си го измислил? Да. Добре, как мога го измислиш такова кривогледо? Не е кривогледо. Това е смисъл. И много голям смисъл има картинките ти. Значи се да рисуй сърца. Мога да рисувам сърце. Я нарисуй едно тук. Виж колко е грозно. Кое е грозно? Виж моята по-хубаво, сега ще я Ти нарисувам. нормална ли си? Абе, Моето е 100 пъти по-хубаво. ти ще ми Това прилича кажеш. на гъс. Ти приличаш. Виж моето. Гледай го, бе, ужасно е. 100 пъти по-хубаво е. Ти си по-хубав. Ти не разбираш. Ти си по-хубав. Що е намръщено? И това, ако го видиш някъде другаде на рисуване, което ти не си го рисувал, какво ще направиш? Това друг не мога да нарисува. В смисъл, аз съм си го измислил. Да, ама ако са те копирали някъде, Не знам, трябва да някой да има като моето такова смисъл. напиши си Ремакс кой. А нямаш ли някакви точки на главата? Ехехе. Нямаш ли точки на главата? Не, тук мога да направя с едно се ударил. Е страшно да. И сега какво ще си нарисувам, дай. Дай аз да видиш какво ще нарисувам. Това е елементарно. Не е елементарно, хич не е елементарно. Нарисувай това. Чувства се, иска се чувство. Мога да направя друго лице. Още по-намръщено. Лошо лице. Като тебе. Не. Не. Стана. Това е като бухал. Ти си бухал. Това е бухал. Джени стане мъщовен. Трябва да си взема яки. Не. Еба си грозното. Ти си грозно. Идиот такъв. Грозно ли съм аз, бе? Виж го колко грозно. Ти това не мога да напишеш. Мога. Айде, Аре, дай. Чакай. Не мога да го нарисувам. За това да е извънземно. Какво е отвратително? Ти си отвратително. Не ме целува хич. Няма. Дръж. За какво снимаш изобщо? Защо е път пречи? Не ме снима мене. Да ме покрива, ма. Бебешките козъмчета. Ере, бе. О! О! Ей, забавник! И кое му е общото? Смани си ръката. Виж тук, виж. Между другото, много съм нарисувал, много съм добър. И това е айс. Много си прилича. Ако искаш не носи, бе. Браво. И Хитлер видяхме там. Джани има общо, бе. Да, бе, знам. Виж, ето косата вече. Ма не можеш да рисуваш е такова слънце.
Страшно Ако слънце. искаш, знаеш, ти сигурно рисуваш както това ти е листа, сигурно слънцето го рисуваш ей така тук. Не е верно, даже много по-хубаво го рисувам от тебе. Хич не го рисуваш по-хубаво. Тя не мога да рисува. Еми точно! Добре. Моето прилича някаква мишка ядосана, знаеш. Ева си якото слънце просто. Много по-хубаво, ако искаш да знаеш. Значи това или това. Джут такъв. Ти сериозно ли? Да, моето е по-яко. Със сигурност дай. Дай, виж ли твоето? Еми моето е Това прилича по-хубаво. на нищо си прилича. Ти не бе, ти не приличаш на нищо. Погледни моето, погледни твоето. По-яко е. Да, това е твоето сега. Не може да го докажа. Ако искаш да знаеш едно голямо, едно малко е. Не усещаш изобщо хич. Тук са точно едно голямо, едно малко. Приликата. На Айси слънцето, на Джани слънцето. Твоето е бебешко, моето поне има малко чар. Кое? Аре, малко е. Прилича ли? Нищо. Ти не приличаш на нищо. Не, даже мога му направи лице. Усмихнато слънце. Ей, моето го смихни, бе. Какво стана? Какво стана? Моето е по-симпатично. По-симпатично е. С повече чар е. Намръщено слънце. Ти си намръщено слънце. Ще даже има и като мустаки. Ти си имаш мустак. Джанер! Моето е... А моето печели. Бог печели, ти печелиш. И тази картинка печели. Който... Не го дърски, много ми харесва, не го дърски. Моля те, не го дърски, моля те. И Джани печели конкурса по рисуване. Дръж за малко да виж, аз съм. Дръж да малко, бе. Не ме снимай. Няма да те снимам. Абе ти си бати гимнастичката, бе. Що? Гледай как да стана. Колко му дал в темтула, бе? Нищо не прилича това. Ако искаш да знаеш, сега ще се прилича на нещо. На какво? На кон? Циците не се правят така. Ти знаеш това е как се рокля. правят цици ли, бе, идиот? Знам. И мога да ги нарисувам даже, да. Не искам, чакай, искам да си го довърша. Много е хубаво. Има готини ръце. Признавам. И това са цици. Чакай. Ще нарисуваш момичето с голям... Може да рисуваш пате? Добре, главата не прилича много, но... После разбира се, моята глава. Аз не ги рисувам Но хубаво. важно е циците. Тук и ръцете нямат значение, важно е циците. И тук... Така... Хоп. Иу! Бе, увиснали са Джани. Увиснали са да няма да не са... Моите са стегнати, виж на Джани увиснали. Виж моите. Къде виждаш ти цици тук? Абе, това е роклята. Не ги... Джани, внимавай, ако ще рисуваш. Джани, внимавай. Джанер, внимавай. Джанер, внимавай. Джани, какво направи? Триъгълник, както казваш ти. Чакай, сега ще го снимам това. Стой.